Детективи представя. Тази вечер лечение с хумор с Георги Мамалев. Пеене с апломб от Мила Михова. И свирене с стил с Магдалена Петрова. Господа! Моля, посрещнете водещият на вечерните шоу в BTV, Николаус Цитиридис! Добър вечер, дами и господа! Добре дошли в шоуто! Предполагам сте гледали преди малко благотворителния концерт «Помогни от вкъщи» по BTV, където направих дует с Веско Маринов. Това е живота, приятели. Някои правят дуети с Криско и с Тото, други с Веско Маринов. Сещате се кой е якия пич в случая? Точно така, Веско Маринов, естествено. Знаете ли кой друг е як човек? Вие, скъпи зрители. Защото всяка вечер питам гостите си, кое ще бъде първото нещо, което ще направите, когато приключи извънредното положение. И много от отговорите са казионни. Ще изляза навън, ще отида на планина, ще пия кафе на пейка. Обаче вярвам, че това не е цялата истина. Вярвам, че нещо крият от мен. Затова се допитах до вас в Инстаграм и получих безбройни отговори на въпроса кое ще бъде първото нещо, което ще направите, когато приключи извънредното положение. И сега ще ви ги покажа. Да видим какво ще се падне. Коментар от Самуил Петкан. Ще изгоня всички от вкъщи, за да не пия от сутринта. Ако няма кой да те види да пиеш от сутринта, пиеш ли от сутринта наистина? Хитра тактика е това. Още едно да видим. Максим Борогов. Ще се върна към фитнеса и ще давам ръкостискания на всички. Това е оня странен тип, който се разхожда в залата и само дебне хората да правят упражнения само с една ръка и изведнъж. Изроди! Пълни си изроди! А доста от историите, които са ми изпратили, ще бъдат за дюнери. И не мога да си обясня защо е това нещо. Габи 6666 ми е написала: ще ям дюнер с най-добрите ми приятели и ще целу на земята. Който не може да яде дюнер, после яде месото от земята. Това е закон. Четвърти закон на физика, в интерес на истината, ако сте пропуснали лекциите. Разбира се, хората на изкуството имат много големи мечти. Мила Роберт ми писа и ми каза: ще отида в стриптиз клуб да си търся нова работа. Мила, моли такова нещо, бе, човек. Майка ти знае ли за това? Или тя го е предложила? От коментарите, които получих, разбирам и че ще продължим да спазваме силна, силна лична хигиена. Вижте, Иван Ластейкън ми написа: ще изям една супа от прилеп. Ало, Сезел, да, здравейте. Ами тук един иска да си поръчва китайско и пак да започнем от начало. Голям интерес има и към возенето в градския транспорт. Димитър Палков ми написа: ще пръдна на обществено място и ще набедя човека до мен. Какво ви става, бе, хора? Какво ви става? Аз явно носенето на противогази ще се наложи и след карантината. Притеснявам се от това. Но най-хубавото, което виждам от коментарите ви, е, че хората запазват спокойствие. Ето, Тах Мизи ми каза: ще взривя нещо, брат. Гедебоб не харесва това. Абе, знаете ли, няма какво да се лъжим. В първия ден на свобода няма нито да ходим по паркове, нито ще ходим по градинки. Ще отидем на работа. И представям си какво ще видя тогава. Хора целуващи земята, хора държащи се за дръжките на метрото с две ръце и то без ръкавици. Опашки пред фризьорски салони, силно токсичен въздух от онзи коментар преди малко. И предполагам, че след пандемията от COVID-19 следва пандемия от дюнер за 4.20. А за мен ще има специална клетка в зоопарка, защото ще се направя на животно. Но стига сме мечтали за бъдещето, защото шоуто започва, дами и господа, в този миг. Тази вечер ще се разпяваме с Мила Михова, ще открием общото между челото и фитнеса с виртуозната Магдалена Петрович и ще пръскаме от смях с Георги Мамалев. Започваме на У. Време е за шоу! Новините. Откакто въведоха онлайн обучението в България, нищо не е същото. Кажете ми, как да си залепиш дъвката под виртуален чин? Как да си сложиш габърчета на стола на учителката? Как да пушиш туалетната, когато баща ти вече пуши там? Вече никой не казва: клас, стани, клас, мирно. Защото всички отдолу са погащи. Даже учителката.
Да не говорим, че всичко това ужасно изнервя преподавателите. Вижте едно видео от часа на най-класния класен ръководител. Моля ви се, оставете човека, бе. Просто ме дразните вие. Моля те, Сев, да седни си на местото, ще изгона. Ще те изгона от залата, ако не си седнеш на местото. Ми тръгни си. Тръгни си. Слушайте сега. Щаба съм го назначил аз. А ти ли ти? Аз ако мога да отговоря на този въпрос, ще ми дадат Нобелова награда днес. Защото сигурно и аз мога да изпея някаква песен. А ти ли ти? И аз иначе съм певец. Не е лош. Това е манипулативно. Умолявам ви, умолявам ви, умолявам ви. Завърших. А ти ли ти? Това не може да продължава така. Та, операторите, ще ви разделя вас двамата. И на крана ще стои във ъгъла. И ще ми снима само грозната страна. Сядайте се! Извинявайте. Просто ми идва малко повече. Я се побърквам. Трябва да влезем в положението на Борисов. Падна му се най-гадния клас. Щом отличичките в класа му са Беновска и Ива Николова, закривай. Една почти международна новина. Консулът ни в Хага събира от такса коронавирус. 5 еврака за българи и 10 за чужденци, за да влязат само в консулството. Какво искате, бе? Нали е правил намаление за българи? Голяма работа. А и човекът е в правото си. Все пак е на първа линия. За деня. Щото Холандия, сеща се. А, те моля ти се, уволнили го. Сигурно, защото не е взимал по 5000. По примера на медиците и родните полицаи пуснаха снимка с трогателно послание. Вижте го. Ето го. Останете си вкъщи. Всичко ще бъде наред. И не, че сме мнителни тук, но това май се оказа закодирано съобщение. Направихме съвсем кратко разследване с помощта на трима бивши разведчици от КГБ, Хер Флик от Гестапо и MI6, MI6, съкратено от Миролюба Бенатова и още 5. И стигнахме до истинското послание. Айде да го видим. И ко правим ся? Скоро пак ще ви джобим по парковете. А до тогава разходка в парка 5000 лева. Но спокойно. Да се почерпим и всичко ще бъде наред. А сега даваме право на отговор. На водещия. Искам да заявя, че се разграничавам от сценаристите си по повод последната новина. Вижте, все пак не искам да ме спират полицаи да ме питат къде работиш. Я ще кажа, шоуто на Николаос Цитиридис. Те ще ме питат какво работиш там. Я ще кажа, ми Николаос Цитиридис. А? И ко правим са? Дами и господа, много хора не правят разлика между болт и гайка и наричат всичко винчета. Аз съм така с струнните инструменти. За мен има малки и големи и преди всичко секси и не секси. Следващия ми гост оперира с най-секси инструмента на света. Свирила е и на улицата, и в Royal Albert Hall. Магдалена Петрович и нейното секси чело. Не чело. Маги, здравей! Здрасти! Много ми е приятно. И на мен ми е много приятно такова включване в интервю. Не сме имали до момента. Какво беше това? Импровизация или? Ами, това е моето, част от моето второ соло произведение за чело, което всъщност съчиних съвсем сама на улицата. Просто така спонтанно се случи всичко. Всъщност искам да покажа повече от капацитета на челото като инструмент. И мисля, че това показва неща, които никъде не са ги написали и надявам се, че се харесва. Ти си свирила в едни от най-големите зали в света. Аз в анонса казах за Royal Albert Hall и май не се сещам за много музиканти, които обичат да свирят на улицата и същевременно с това свирят и на такива места. Ти как се чувстваш, когато си на улицата? Ами, аз всъщност не мога да правя само едното. Винаги при мен разнообразието е ключа към щастието и всъщност на улицата се чувствам много свободно. Аз започнах да спирам, когато бях на 15 и това е... Винаги съм направила в живота си, винаги съм намирала
най-интересните хора, когато съм свирила на улицата, което не е сега. Свирила ли си на морето? Да, на Атлет Спирит в Бургас, когато участвах през 2009 и 2010 година. Съответно 6 часа сутринта си взех челото и се качих на моста в Бургас на втория етаж. Тогава имаше още бяха отворени стълбичките. Беше 6 часа сутринта, почнах да свира соло точно срещу хоризонта и това беше един наистина невероятен опит. Не знам какво е клишето на класическия музикант, но мога да си го представя, ако някой ми каже, и не бих си представил от теб, ако трябва да бъда честен. Ти си страшен маняк и на стрит фитнес тема. Ти си печелила състезания по стрит фитнес. Да, второ място само, женска категория. Преди 2 години последно се явявах. Като имаш право на 2 минути комбинация от фристайл упражнения на тази така наречена платформа. И след това имаш 2 минути да направиш максимума от упражненията, които всъщност можеш да направиш като брой. И след това се събират, делят се на 3 и който има по-голям брой, той печели. Можеш ли да ми покажеш нещо сега в момента? Добре, ще пробвам. И аз мога да се пробвам да го направя също така. Може да се обзаложим. Окей. Ей така. Колоната е спикър. Това е. Не знам дали ще се получи. Аз нямам колона. Окей, може на маса. Окей. Можеш и шпагат. Колеги, тази маса дали ще издържи? Един водещ. Не, няма да мога да го направя. Това от мене, благодаря ви много. Масата е здрава, поне това е важно. Поне това е важно. Аз гледах едно твое клипче, в което вече не си на улицата, там си във фитнеса и правиш даже с надолу главата коремни преси. Коремни преси, клякания с надолу главата, всичко, което е подплено. Всъщност аз практикувах преди въздушна йога и оттам се запалих. Първата въздушна йога е с едни закачалки, куки, които слагаш тук на обувката си и се закачаш надолу главата. Да? И вече правиш пози, йога пози, които са с надолу главата. Аз мога да направя няколко коремни преси с надолу с главата. Мога да ти покажа даже. Колеги, дайте да покажем. Сега. Магдалена, гледай. Да. 3, 16. Обърнете камерата. 18 000. Абсолютно невероятно. Това репетирахме цяла сутрин за това нещо, да знаеш. Мито Крика го викнахме даже за това нещо. Но стига толкова за стрит фитнес. То, много е интересно, уличен музикант, стрит фитнес и накрая за да свириш с Лиса Джерард. С Лиса Джерард има наистина невероятна възможност да бъда в проекта с Генезис Оркестра, с диригента си от Данкан Джалов и винаги съм добре приета там и той винаги прави невероятни неща. Тя просто като се появи, нейната аура се усеща от може би от едно 100-200 метра. Тя просто самата енергия в залата се променя, когато тя идва. Не мога да опиша друг човек, който е променял така самата атмосфера. Чувала съм, че не познава нотите, не знам дали е вярно, дали е слух, обаче по-прието при поп-музикантите да не познават ноти и да нямат музикално образование, докато при класиците това е невъзможно, тъй като ние имаме много по-различна практика. Питам всичките си гости това нещо, ми е интересно ти какво ще ми отговориш. Кое е първото нещо, което ще направиш, когато приключи извънредното положение? Ще си купа билет за Барселона, за да се видя с гаджета ми, защото не сме се виждали вече месец. Звучи като много добър план. И съм сигурен, да, че ще се получи съвсем скоро. Благодаря ти много за това интервю. Ще се видим в студиото, сигурен съм. И ще правим стрит фитнес на улицата. Обещавам. Благодаря и аз много. Чао. Чао. Сега, скъпи приятели, ще полетим, но не с самолет, не с хеликоптер. Ще полетим с НЛО в дълбините на една вселена на хумора и комедията, събрана в могъщата фигура на Георги Мамалев. Сега ли казах? Да, разбира се. Сега, веднага след рекламите.